А тук не боя, аз съм до тук. Това е на Кайзер. Ами само да, ще ви дам всичко, само да мине господин Ранко да каже, кога сме приключили с нещата. Сега той е за... Искам просто да види презентацията. Този вътре има стивен, а отвън е оборови. След като изглежда,